Какво иначе да кажем? Една... Най-накрая някой писа: Светлин Шидаров, здравей! Страхотно, много се радвам. Най-накрая осъществяваме връзка чрез чата. Да, супер страхотно. Не знам колко в момента са хората, които гледат. Светлио, много се радвам, че се включиш и че пишеш. Дай някакъв коментар, пиши нещо. Сега темата, естествено, както се усещате, последния матч, който играхме с Бърнли, който беше сравнително как да кажем, позитивен матч, защото завърши с победа. Сега всичко друго нали, остават си нещата, които си говорим толкова време и нещата такива, каквито са проблемите, но след 3 загуби, това са доста вече, това бяха седмици наред. Всъщност последната ни победа беше срещу Нотингъм. Значи от тогава търпяхме само въобще всичко негативно, което може да ни се сипе на главата, ни се изсипа, включително и негативни футболни резултати. Като, не знам, с Барен се получи добре, 3 гола, но допуснахме 4. Очевидно това е заради защитата. Най-вече. Но и въобще цялостно заради отбора, който не е сглобен все още както трябва и въобще иска толкова много работа там, очевидно. С Арсенал, що годе, имаше нещо, имахме гол, но сме далеч от Арсенал. Независимо колко са добрите и как докъде те са стигнали, ние в момента ги догонваме, т.е. в ролята на догонващи сме. Класирането също го показва. Вече там Тотнъм и така нататък. Няма какво да се говори. Добре, все пак, Бърнли, победа. Страхотен гол на Бруно. Сравнявам вече с някои други легендарни голове на Ван Перси, на Руни. Така виждам коментар. Нещо, което всъщност чакаме да се случи. Така, сега ще прочетем и коментара на Светлио. Един момент, искам да го пусна на екрана. Така. Матчът не беше лош, но все пак това беше Бърнли. Да, напълно съм съгласен. Надявам се да навлезем в ритъм, след като се завърнат контузените. Да, друго не ни остава. Ние трябва да влизаме в ритъм. Вече сезона си върви. Ритъм още ни бяга. Чакаме контузените, защото сред тях има доста играчи, които са жизненно важни за този отбор, титуляри. Така че без да се върнат от контузии, просто няма как да преценим докъде сме и няма как този отбор да влезе в ритъм. 100% съгласен. Светлио казва, че Ерик тен Хаг знае какво прави, просто е нужно да му имаме доверие и да го подкрепяме. Като цяло съм склонен да се съглася с тези думи. При всички положения това нито е... Значи, каквото и да прави Ерик тен Хаг, сега, нали, естествено, нещата са в бъдещето, но каквото и той да прави в момента, това не е момента той да бъде махан от клуба 100%. Да не говорим, че каквото и да е това само няколко загуби. Да, поредни са, да, в началото на сезона всичко, но това не е края на Манчестър Юнайтед със сигурност. Нали, това, което си държиме едно на ум, тези контузии, които чакаме да бъдат възстановени играчите и да ги видим най-накрая, да видим този Манчестър Юнайтед, който Ерик тен Хаг се опита да сглоби чрез трансферите това лято. Знаме, че трансферите не бяха всичките, които искахме. Счита си, че покрихме някаква така прилична част от желанията, т.е. ръководството покри на Ерик тен Хаг неговите желания.
За мен лично трябваше да се вземе Хари Кейн и 100% трябваше да има опити за защитата. Дали централен защитник, дали крайни защитници още. Въобще ние на всяко едно място си има нужда от още, честно да ви го кажа. Още повече с тези неща, които се случиха с Санчо и Сантани. По крилата не сме окей. Рашфорд си остава все така някакси 50 на 50. Така че там има опции като Гарначо и така нататък. Сега това, което се случи в матча с Бърнли, беше това, което повечето смятахме, че няма да работи, Бруно да е на крилото, обаче ето, че сработи по някакъв начин. Бруно успя там да се намести. Сега тук и голямата, как да кажа, изява на Джони Еванс. Значи, в този матч имаше толкова така някакси иронии на съдбата. Нали, той първо, освен факта, че Джони Еванс също кара първия гол, който го отмениха. 50 на 50 беше това положение. Може и да не го отменят, обаче както са ни почнали от началото на сезона, очевидно ще ни режат при всяка една малка възможност, защото това ще на ръба общо взето като положение. Ушким Хойлунд е пречил на вратаря да спаси топката и такива неща. Сега това е някакво, не знам, за мен много според зависи. Порязаха ни, но Еванс направи някакво много готино изпълнение с глава. Почти се бяхме поздравили с гола, но го отмениха. Но ето, че при гола на Бруно, който пък играеше на крилото, където общо не очаквахме да сработи особено, той пък направи един от, може би това ще е гола на сезона и ще влезе и в легендарните гола в историята на Манчестър Юнайтед 100%. Добре, Светло пише още, дайте да четеме. Клоп се нуждаеше от 4-5 сезона, докато изгради този Ливърпул, който виждаме сега. Пеп се нуждаеше също 2-3 години, докато си стикова отбора и разви идеите. Сега това са безспорни факти. Безспорни факти както за Клоп, така и за Пеп, но честно казано, тук има и своите тънки моменти. Това изказване и въобще този начин на мислене. Защото първо това са Клоп и Пеп. Сега Клоп си дойде така общо доказан в Ливърпул и общо се очакваше от него в един момент наистина да тръгне. Пеп мисля, че никой не е имал съмнение, че ще му тръгнат нещата. Нали. Очевидно, естествено, тук стигаме до простия факт, че който и да си, трябва някакво време. Дори, нали, което пък е правилното и адекватното. Валидното в случая, че дори на Пеп трябват някакви години, за да заработят нещата, но тук по-важното е в тези няколко години да се вижда някаква линия на прогрес. И миналата година така успяхме да стигнем до трето място, нали, това първата година на Ерик Тен Хаг. Стигнахме до първото място, което стигнахме до третото място, което беше особено постижение. Сега към края имаше колебания. Нали, за една година обаче трудно да кажем той всъщност реално какъв толкова голям прогрес е постигнал. Очевидно той се опитва да играе по модерните стандарти на футболната игра и с притежание, и с бързина, и с прес, и с какво ли не. За съжаление, аз обаче на мен лично ми е трудно все още да усетя посоката и пътеката на Ерик Тен Хаг, за да мога след тази една година, който вече той направи, или пък сега вече сезон ще видим как се развие, но ако се продължава по същия начин, аз ще ми бъде все така трудно да мога да кажа търпи ли някакво развитие реално Манчестър Юнайтед под Ерик Тен Хаг или не. Така че да, със сигурност му трябва време на Ерик Тен Хаг. Аз мисля, че освен ако нещата не са критични, при всички положения първите 2 до 3 години се очаква да има нагоре-надолу, нали, асансьор. Това е окей, но по-важното е да се усеща напредък, да се усеща, че при нас идват играчите, от които имаме нужда, че се случат трансферите, от които имаме нужда,
че Ерик Тен Хаг така в начина му на работа в играта на Манчестър Юнайтед се усеща този напредък, който се очаква да се случва в този период. Лош старт със сигурност и се натрупаха загуби, които със сигурност са негативна черта, но ние пак ще продължим да ги отчитаме най-вече според обстоятелствата на тези контузии, а и всичките тези търкания, т.е. това неясно положение, в което е Манчестър Юнайтед в момента покрай този опит за продажба или по-скоро опит за покупка, защото аз не знам доколко всъщност Глейзърс искат да продават въобще. Наистина няма как да очакваме чудеса от Ерик Тен Хаг в този момент. Просто в един момент се струпаха страшно много негативни събития, случки, какво ли не, и наистина Манчестър Юнайтед беше ударен много лошо под пояса, дори мога да кажа. И наистина не мисля, че Ерик Тен Хаг имаше особени така условия да се справи. Сега останаха някои неща във въздуха като въпроси. Смените му бяха на моменти странни или пък нелогични. Така, включването на определени играчи, които са трети, четвърти, пети избор там, дали трябваше са те, дали не трябваше и така нататък. Но аз не мога да го съдя чак толкова, защото наистина, когато работиш в такива трудни условия, да покажеш най-доброто от себе си е изключително трудно, но тук го има и обратното. В такива трудни моменти наистина гениите така блесват, т.е. ти си казваш, окей, то няма накъде по-лошо, какво друго, какво хубаво да очакваме, и тогава гениалните хора показват нещо наистина невероятно и всички ахват и остават с отворени усти. Сега не знам доколко Ерик Тен Хаг е гениален. При всички положения има нужда от някакъв гений, поне малко подобен на сър Алекс Фъргюсън, който е безспорно най-големия гений. Но с 100% ще очакваме и ще искаме този сезон да видим определени качества и наистина Ерик Тен Хаг да започне така да почва да блести в определени неща и в определени моменти. И естествено това да се изразява в играта в един момент. Тоест загубите да са чувствително повече, победите да са чувствително повече от загубите. Добре, сега не знам колко още хора са в чата, но Светло е определено активен и Светло, благодаря ти, че така отделяш време да зададеш въпроси, да напишеш коментари и така да заформим един разговор с тебе. Общо взето се получава. Така че ще мина към следващия ти коментар или въпрос. Нека да прочета какво си написал. Ако гледа, започна да приличат избор номер 1, който треньорите ни желаят, нито един от треньорите, които имахме да получи тези играчи, които пожела. И се приличат компромисни варианти. Абсолютно съгласен съм с тебе, Светлю. И това е вече нещо тук, което в всичките епизоди, които направихме до тук, това си го повтарям и си го говоря, че в край на краищата, каквото и да се случи, каквото и да се прави, ние стигаме до това ръководство, което очевидно не успява да свърши работа, която се очаква. Тоест, да подкрепи менеджери. И то не толкова да вземем някаква мега звезда там, да изхарчим ни големи милиони, защото тук това е, което се случва последно време, нали. Само за това се говори, колко бил похарчил Манчестър Юнайтед. Но ние не говорим всъщност как са похарчени тези пари. Не говориме купихме ли всъщност точно тези, които искаме, дали това им бяха цените и така нататък. Така че определено това е един огромен проблем и определено това е проблем на ръководство, на хората, които отговарят за футболните процеси в Манчестър Юнайтед, за трансферните политики и да, това е свързано и с финансите, разбира се, и чухме какви ли неоправдания тук излезаха по медиите, защо не бил купуван този или онзи, дори четохме на Арнолд, доколкото разбрах официално изказване, че Хари Кейн е бил подминат, защото са прецени просто, че на тази възраст тези пари не били оправдани за него. С цялото ми извинение, ние купихме толкова стари играчи на такива безумни цени, че точно на Хари Кейн
трябваше да се чудиме дали да даваме парите. Това е просто безобразно и не знам, аз също съм погносен от тези хора, честно да ви кажа. И това, което правят с Манчестър Юнайтед, това, което правят с треньорите. И въобще това е една изключително неприятна история, цялото това нещо. И резултатите са абсолютно на лице. Ние по-скоро се бориме с самите себе си, отколкото да се бориме на футболното игрище, на футболния терен с най-добрите отбори. Реално това е. Ние се бориме с контузии, защото няма правилно обслужване на футболистите, здравословно. Ние се бориме с липса на играчи да покриват контузиите, защото не сме си купили който трябва. Въобще, ние се бориме с самите себе си. Аз не знам, може би това е така като есенция някой, когато може да... Ние се борим с самите себе си. Ние не се бориме с Ман Сити, не се бориме с Арсенал или с Тотнъм и Ливърпул. Ние се бориме с самите себе си. Това е абсурдно. Това е абсурдно и си го позволяваме. Между другото, това с нито един друг клуб не би могло да се случи. Просто Манчестър Юнайтед наистина има такъв ресурс, че дори да се случат такива абсолютни безумия. Така Светло продължава да пише. Да, казва, точно пазарува се на килограм, каквото дойде. Да, Светло, това се случва. Просто се взимат едни футболисти, за да има така попълнение някакви, но те са според зависи. Не е ясно. Нали, в смисъл, не знам как да го кажа. Няма политика. Ако има политика, ако си има структура в процес в тези неща, нали, треньора казва, аргументира се защо искат те играчи, Манчестър Юнайтед намира парите, дава ги и така. Да, има много неща около това нещо, че сме накупили една камара играчи на безумни заплати, че трябва да се разкарат. Това със сигурност оказва някакво влияние, но това не са основните причини. Да, може би, как да кажа, чисто счетоводно може и да ни излизат в един момент нещата. Наистина, може би нямаме чак толкова много, но ние имаме достатъчно. Да, и ето всички това повтарят. Всъщност, това се повтаря постоянно, как нали, и толкова пари сме изхарчили. Тоест парите ги има явно. Нали, по един или друг начин. Така че това е. Ние това си го гледаме. Това абсолютно не е нищо ново за нас сега. Нищо ново. Само береме едни и същи плодове, които всъщност не береме нищо. Ако трябва да сме по-точни, не береме нищо. С което успяхме да обереме трето място и два пъти втори, тук преди няколко години с Солскияри и с Мориньо и тази купа на лигата, както и една Лига Европа. Но това за 10 години след след сър Алекс Фъргюсън просто е несериозно за Манчестър Юнайтед. Има го момента, че когато сър Алекс напусна, ние просто това някакси в главите не съществуваше никой, че ние може нещо да се така, да има проблеми с това да се бориме за титли, да има отбори, които са по-силни от нас. Това ни звучеше невероятно. Ето, че ние 10 години по-късно стигнали до момента на абсолютния гол реализъм и въобще сме забрали за тези времена и към момента дори се радваме и на трето място, което е показателно за нещата. Просто линията, в която тръгнахме след сър Алекс Фъргюсън, просто се оказа грешната. И не само грешната, ами пак стигаме до това ръководство, което просто не зададе никаква линия реално. Те очакваха просто нещата да продължат да си върват както си вървяли при сър Алекс Фъргюсън, което нямаше как да стане. Най-малкото още тогава футбол вече променяше своя стил, въобще идваха нови неща в футбола и нямаше как това да просто така на самотек да си върви и това да продължава до безкрай. Мисля, че сме стигнали абсолютно крайната точка на нещата и продължавам да си го повтарям, ще ви го кажа. Искам да го разберете, че без да се продаде този клуб, без нови собственици, без пълен рестарт на всички нива, на всяко едно място, без да изчистим една камара футболисти, които са купувани в годините и вече са толкова безполезни за нас, само седат
такива високи заплати. Без това да се случи, просто няма и какво да очакваме толкова много от Ерик Тен Хаг. Да, той може дори да се каже по-гениален, отколкото си мислиме. Може пак да забие някое трето място, четвърто, може да стигне и не видиш до второ. Мисля, че за Тито това вече е малко абсурдно. Дори след време. При същите собственици Тито аз не мога да си представя. Така че всичко си е до там. Така, Светлио продължава и ние ще си говорим днес с Светлио, така че по неговия следващ коментар. Интересно ми е да видя в игра младите Тигри, Гарначо, Хойлунд, Пелистри в атака. Раши трябва да си почине, мисля, много му е размътена главата пак. Като цяло, Светлио, мислиме много еднакво и съм си съгласен с тебе. Да. Мисля, че всъщност на Гарначо не му се дава чак толкова голям шанс. Всъщност. Мисля, че трябва да виждаме Гарначо повече в игра. Хойлунд определено. Чакаме от него. Това там ни останаха надеждите. Сега, аз лично не мога да го преценя от някакво матч. Да, той е ентусиазиран на късане. Не сме видяли някакви уникални проблясъци до момента, но така е при център нападателите. Отнема и време. А и в един момент може да покаже някакви невероятни неща. Това е нещо, на което се надяваме за Хойлунд. Готин е. Изглежда с ясно симпатично момче. Има си таланта. Остава да проработи. Ние просто чакаме някой наистина най-накрая да проработи за Юнайтед на тази позиция. Пелистри също млад, интересен, талантлив. Че му трябва малко още време. И ще видим и той докъде. Рашфорд си остава една тема, която е тъжна тема, често казано. Той просто има малко нещастието неговата кариера да е в този период на постоянни промени, неясноти и какво ли не, нали. Някакси в самия него има нещо, което не му достига. Не знам дали на тази възраст ще му е късно той да намери тази искра, която да го промени. Не знам дали просто така ще си остане до края на кариерата му. На моменти избухва в някакви невероятни изпълнения, голове. После го няма никакъв. Периоди, в които вкарва по един-два гола мач след мач. След това някакви дълги периоди, в които Рашфорд отсъства. Не може да разберем с какво точно се бори, какво не му достига. За мен лично нещата там са доста опиращи до психология. Някакси той позволява на емоциите да го владеят и когато това разочарование настъпи при пропуските, той се отдава и това почва да му играе лош. Сега всеки един професионалист, успешен, който е постоянен в успехите си, шампион, не позволява да се поддава на разочарование. Просто преглъща и продължава напред. И аз мисля, че това е много малка всъщност усилия. Рашфорд просто трябва да престане да се влиява от пропуските и просто да мисли за следващите ситуации. Това е всичко и да казва край, аз следващата топка вкарам. Не ме интересува. И се чуда, защото там в Манчестър Юнайтед би следвало да има много големи спортни психолози, какво ли не. Аз не мога да разбера как така не мога да помогнат на този човек толкова време. Изключително изненадващо е за мен лично. И като цяло едно усещане за пропиляващ се талант. За слава богу не е тази трагедия като Лингард и Санчо, който вече тръгне и той в тази посока, но някакси таланта му не успява да намери пълното си изражение поради такива някакви странни причини. Въпреки всичко ние ще продължим да разчитаме на Рашфорд, това е ясно. Аз мисля, че му трябва малко почивка, един-два матча, така да влезе от резервната скамейка, да се даде малко Гарначо, някой друг, да се пробват. Въобще той да си почина малко главата му, малко да се намести. Но той трябва да си даде в един момент ясната сметка за тези неща и да се опитва да се пречупи и да покаже това няма стане за един-два матча, ама така в хода на сезона той наистина да претърпи тази трансформация, която очакваме вече толкова много време и наистина да се разчита на него като на един стабилен голмайстор. Да го кажем в някакви цифри, 20 гола за сезона, дето се вика, ако
почти всеки матч поне по един гол или в някои от матчовете по няколко гола така през матч. Не знам, както и да е, въпросът, че трябва да вкарва повече, 100%. И таланта го има. Аз Рашфорд харесвам го и честно сега дори го обичам. В смисъл много е готин. Манкуниан, както казват в Манчестър, наше момче, просто тази глава трябва малко да оправи. И ще покаже страшни неща, убеден съм. Той това, което направи след световното, беше супер. Всички много се кефихме и аз бях много щастлив за Рашфорд. Но малко почивка за Рашфорд, малко да пробваме други неща, малко да се развърти този състав. Това трябва в момента да прави Ерик тен Хаг. Независимо с какво разполагаме, нали, с оглед на контузиите. Вкарвай новите момчета, пускай ги. Ние шампиони няма да станеме. Това е ясно. Сега загубите вече, нали, са нежелателни при всяко едно положение, обаче аз съм сигурен, че ако така се влее свежест и се разчупат нещата в играта, тя ще заработи този отбор, аз това съм убеден, а вече като се върнат и титулярите, 100% нещата ще почнат да изглеждат малко по-добре. Тогава се надявам да почнем да виждаме и някакъв стил от Ерик тен Хаг. Това, което се случи в матча с Бърнли, беше по-скоро играеме за победа, независимо как го правиме, какво се случва и как ще изглеждаме. И точно това беше правилен подход. Тук Ерик тен Хаг наистина направи това, което трябва. Просто трябваше да победиме. Трябваше една победа след тези загуби, всички тези неща, които се случат. Една победа е от изключително значение. Не просто само 3 точки, ами за отбора и за настроението на всички като цяло. Да, Бърнли, нали, не сме били, да кажеш, някой много голям куп. Бърнли наистина доста така, не е лош отбор всъщност, но няма как да имат някакви особени претенции и наистина пък ще бъде страшно абсурдно да не вземем 3 точки в този матч. Така че работата се свърши, чисто като за резултат се свърши. Мен лично Еванс ми хареса гол, но макар че беше от мене, смисъл беше си супер готин гол. Асистенцията му за Рашфорд и пък гола на Рашфорд си беше топ, така че това си бяха някакви много готини неща. Тук да видим след толкова много неприятни емоции последно време. Тук, между другото, Еванс почвам да се чуда, да си мисля, нали, толкова така тръгнахме срещу него, обаче дали пък съдбата няма да... Поредната ирония на съдбата да се окаже, че Еванс в един момент почва да работи за нас, макар стар, макар това, обаче пък ветеран на Юнайтед. Знае ли се, може би пък в този момент ни трябва точно тези моменти на някакво, на нещо неочаквано. Нали? Ти кажеш, Джони Еванс, той е толкова стар и въобще защо играе, пък в един момент той изважда нещо от себе си и нещата почват да се случат. Което аз съм супер окей. Аз нямам нищо против Джони Еванс. Харесвали сме го много, когато си играеше по времето на Сър Алекс. Общото винаги когато съм го виждал на терена по времето на САВ, съм си казал, че сме окей. Джони Еванс винаги за мен е бил окей защитник. В Лестър беше окей. Така че защо не? Въпросът е дали. И в Бърнли се случи, което беше готино. И така. Въобще Джони Еванс наистина въобще този матч ще го направи той като цяло. Така е. Ами, не знам, ако има други, които все пак искат да напишат някой въпрос, да попитат нещо, изключително много ще се радвам да чуем някакви други мнения, коментари. И така, ако има някой, пишете, хора. Аз съм тук, за да се опитаме да си направим този лайв чат, да си кажем няколко приказки, да се поздравим с тази готина победа. Чака ни матч с Кристал Палас във Висшата лига, който не знам, Кристал Палас са тегави. Никога не си сигурен срещу тях какво може да се случи, някъде могат да тръгнат нещата. Отбор, който може да се затваря така добре и въобще ако не им вкараш 1-2 гола, така и да им разпукаш, да им разчупиш отбраната, да пробиеш,
почва в един момент да става малко трудно с тях. И те, ако вкарат гол, още по-трудно става. Така че с Кристал Палас винаги едно на ум, никога не ги подценявам аз лично, т.е. никога не очаквам някакъв така лесен за гледане матч, пък и приятен, защото техният стил на игра особен. Въобще Кристал Палас е такъв тип отбор. Но ние няма какво друго да очакваме, освен победа. Там да продължим някаква линия на победи и да видим нещо ново, да усетим някакви позитивни емоции, тръпки след толкова много галости, които се случиха тук последния месец. Независимо Кристал Палас или който и да е друг отбор, искаме да виждаме Юнайтед въпреки всичко успешен. Нали? Сега, ние може да не харесваме някакви играчи, може да не сме съгласни с някои хора, може да мразиме собствениците, обаче ние клуба го обичаме до безобразие и дори в тези супер гадни моменти, където просто си фен на Юнайтед е най-гадното нещо, може би, защото всичко гадно, което може да се случи, се случва. Ние продължаваме да си обичаме Манчестър Юнайтед и за нас това си е най-велики отбор в света 100%. Независимо дали някои други имат повече титли в някакви отношения или не, Юнайтед има история неповторима и ще продължи да прави история. Това е 100%. Без всякакъв въпрос това. Юнайтед си е велик и ще си остане велик. Никой не може да го промени. Дори най-гадните собственици, дори най-кьопавите играчи, дори най-неспособният треньор, Манчестър Юнайтед остава Манчестър Юнайтед. И това се вижда между другото. Независимо колко сме зле, ние продължаваме сме интерес номер едно във всички спортни медии, канали, телевизии и въобще Юнайтед си остава Юнайтед. Независимо кой е шампион, всички са наясно кой е най-големия клуб в Англия. Най-малкото казвам. Още коментари от Светлио. Сав правеше дори най-големите дървета да излежат световна класа. Сав беше освен велик менеджер и невероятен психолог. Тотално съгласен с тебе, Светлио, но това беше гениалният сър Алекс Фъргюсън. Ако той не беше такъв, нямаше да направи 13 титли, нямаше да взима шампионски лиги, нямаше да е 20 колко години в Манчестър Юнайтед, нямаше да създаде толкова звезди. Това е сър Алекс Фъргюсън. Но има го и момента, между другото, че ние Юнайтед остана в сянката на сър Алекс Фъргюсън, имам преди след като той си тръгна. И така феновете по инерция и въобще цялата енергия на този клуб се завъртя в една така посока. Дупката, която той остави, ни завъртя много надолу. Нашите очаквания, че всичко може би не се случва толкова лесно и невероятно, както при сър Алекс. И това между другото е добър урок за нас като фенове, които се приземихме, определено. Приземихме се и наистина разбрахме какво е сър Алекс Фъргюсън всъщност и колко невероятен е бил той. Но ни трябваше едно такова преземяване да видим, че точно това, което всъщност той е правил, било невероятно. Сега може би в едни малко по-лесни времена, не с толкова мощна конкуренция. Със сигурност отборите на Арсенал, Челси или за Ливърпул ми е трудно да кажа, но и другите някои претендента, които са били бяха тогава за титлата по него време, бяха изключително силни отбори. Особено този на Арсенал беше много як. Челси супер готин отбор имаше тогава също, но сър Алекс, независимо от всичко, се справяше и общото сам с тези собственици си. Представете как е да въртиш клуб, нали, да менажираш този отбор с такива незаангажирани, небрежни, немърливи собственици. И това само показва негови гений. Но ние си слеяхме на земята. Ние си слеяхме на земята като фенове и вече мисля, че се оправяме. Тази дупка на сър Алекс изчезва и от тук гледаме някакси по-трезво и така. Знаеме, че бъдещето е друго. В смисъл няма как всичко да бъде свързано до края на света с сър Алекс Фъргюсън. Той направи каквото направи, постигна тази гениална кариера в Юнайтед и това беше. То ще е някакъв стандарт все пак, който ние трябва да се опитваме да поддържаме така или иначе. И така, за сър Алекс може да се говори с часове, 100%. Всеки има някакви спомени, някакви неща свързани с него и с неговото време в Манчестър Юнайтед. Той е безапелационен и никой не може да каже нищо срещу сър Алекс Фъргюсън. Дори противниците ни го
уважават безкрайно и знаят неговата стойност, колко е невероятен и въобще е оценен от всички възможни футболни хора в този свят, живи и вече не живи. Нали. Той е безспорната легенда и гений човек от Манчестър Юнайтед. И така, добре, Светло, много ти благодаря за тези коментари. Беше така, получи се интересно като чат. Успяхме да кажем какво се случи с Бърнли, как са нещата, как ги виждаме, как ги усещаме, как ги чувстваме. Тези другите, които гледат, но така или иначе не искат да коментират или не се чувстват в настроение да го правят, или пък да зададат някой въпрос, който искат тук да коментираме заедно. Благодаря ви и на вас, въпреки всичко. Мисля, че втория ни опит за лайв чат стана малко по-добре, за което аз също съм много доволен. Ще видим сега през седмицата дали ще направим някакъв запис, дали ще съм само аз или с моите приятели и колеги от групата United Forever във Facebook. Може би ще направим нещо. Но много хубав чат и така, че отново честита победа с Бърли, много изключително жизненно важна. Пожелаваме си успех срещу Кристал Палас и дано нещата почват лека по лека да се оправят и дано Манчестър Юнайтед бъде продаден час по-скоро. Това е всичко, което може да кажем до този момент. Светло, благодаря ти на тебе за готиния разговор. Това просто се получи много готино и много ти благодаря, че беше активен. И така, очаквам също и от други фенове да се включат в следващите лайв чатове, да пишат, да коментират, да си говориме. Това е целта на тези лайв чатове, да бъдем заедно като фенове на Манчестър Юнайтед и да си говорим за нещата такива, каквито са, какво се случва, какво може да се случи, какво се е случило и така нататък, но просто да се усеща, че сме заедно като фенове и си подкрепяме отбора без компромисно и каквото и да говорят всякакви зли езици, какви сме били, какви неблагодарни фенове сме били, няма такива работи. Всичките фенове на Манчестър Юнайтед са супер и си обичаме клуба и честно казвам fuck off на всички останали, общо взето. С цялото ми уважение, без да бъда груб. Така че, благодаря отново и това ще бъде за този лайв чат. Ще се видим следващия път и до скоро.